Здравейте на всички и добре дошли в първото видео в моя канал. Много съм развълнувана и също време е малко странно и също време съм малко... не знам. Но се радвам, че най-накрая започвам това приключение, защото го обмислям от страшно много време. А, да, надявам се да намерите полезна информация в този канал и нещо, което ще ви помогне по някакъв начин. Аз се казвам Дария и темите, които искам да обсъждам в този канал, а, ще ви помогнат по някакъв начин, или поне се надявам да ви помогнат, както и да си помагаме взаимно. Като за първа тема избрах нещо, което смятам, че засяга, хайде не всички от нас, но 90% от нас. И тя е свързана с управлението на време. Или вече, нали, така известно наричащо се time management. Знаете ли това чувство, в което просто часовете изтичат между пръстите ни, задачите ни се трупат и ние не знаем какво да правим и сме като едни хамстерчета, които просто въртят едно колело и не могат да спрат и не знаят кога ще спрат и си казват, боже, кога ще спра, обаче задачите се трупат и няма кога да спрем. Да, и аз го знам това чувство. Може би е добре първо да започнем с това, защо темата е важна. Или поне защо за мен е важна. Ние хората винаги искаме да правим много неща. Но един ден е само 24 часа и да, понякога не стигат и не винаги успяваме да свършим с всичко, което сме си поставили за задачи за определен ден. Ще ви разкажа за някои прости техники, които на мен ми помагат да намеря време за всичко и да избегна бърнаут. Тези, които не знаят какво означава думичката бърнаут, макар че тя е много известна в момента, може би е добре все пак да обясня. Бърнаут е моментът, когато сме толкова изтощени, че не можем да се насладим на нищо, което сме обичали да правим, дори на най-любимите си неща, нямаме мотивация да ги направим, защото тя е напълно изчерпана. Ние сме, ако бяхме една батерия, ние щяхме да сме на нулата, на червеното, на 1%, на 0%. Едно от най-важните неща, с които можем да избегнем бърнаута, е да разпределяме правилно времето си. Трябва да имаме време за работа, трябва да имаме време за нещата, които обичаме да правим и за хобитата ни и трябва да имаме време за почивка. На всеки от нас му се случва да има усещането, че графикът му просто ще избухне от задачи и от неща, които трябва да направи. Освен това, времето е пряко свързано с парите ни. Чували сте израза времето е пари? Да, те са пряко свързани. Нека кажем няколко неща, които най-много губят времето ни и как можем да решим това нещо. Първия и най-голям крадец на време някога. Това са хора. Изненада за всички. Барабани, социалните мрежи. И всъщност да решим проблема с тях е много прост. Докато работим и учим, просто го изключете. Изключете го, изключете телефона, изключете лаптопа, ако не ви трябва. Просто изключете техниката, изключете това, което ви разсейва. Вземете телефона си, изключете го, отидете в другата стая, зарежете го. Просто го изключете. Докато не си свършите таска, задачата, домашното, работата, каквото и да е, оставете телефона. Просто го оставете. И ако не съм била достатъчно ясна, просто го изключете. Изключете го. Второто нещо, което губи време. Личните проблеми по време на работа. Ако се занимаваме с личните си проблеми по време на работа, това само ни отнема от времето за истински важните неща. Така може да ни се наложи, например, да наваксаме през нощта, през уикенда и така нататък. Решението за това е просто да приоритизираме работата си първо, най-важното и след като я приключим, вече да оправяме лични отношения, да оправяме къвги, да оправяме драми, каквото имаме, да го оставим за след
това. Третото нещо, което губи време. Прекалено много обяди, срещи с приятели, с колеги, по работа, каквито и да са. Да, обядите с приятели или с колеги са чудесни, но поне аз се опитвам да имам горе-долу максимум 2 или 3 пъти в седмицата. Това освен, че губи време, губи и пари. Хубаво е, когато не е нещо важно или така нататък, просто или да го отложим, или да го направим за по-малко време. Тоест, вместо да отидем на обяд, да отидем на кафе за 30-40 минути, да се видим и след това да продължим с работните си ангажименти по време на нашия ден. Последното нещо, което губи времето ни, беше много трудно за мен да го разбера, и това е лишаването от сън. Хора, никога не трябва да крадем от съня, за да приключим нещо на време. Да, понякога има извънреден случай да трябва да приключим нещо важно, да имаме крайен срок за нещо. Това е нормално и има дни на изключения, в които е окей да го правим, но не е добре това да става наша рутина и всяка вечер да си лягаме в 1, в 12 дори, в 11 дори. Хубаво е да можем да си легнем спокойно и да се наспим. Истината е, че ако спим примерно 5 часа на ден или 4 часа на ден, мозъкът ни ще работи по-бавно, съответно, ако седнем да учим, примерно на следващия ден, ще схващаме по-бавно нещата, съответно, пак губим време. Тоест, сметките не излизат. Така че понякога, може би е по-добре да се наспим. И сега е време да споделя какво на мен ми помогна и ми помага да разпределям времето си. Първото нещо, което на мен много ми помага, са графиците. Да, за някои хора те са изключително скучни, изключително неприятни, изключително много не ги харесват. Обаче на мен много ми помага да имам график в телефона, график в тефтер. Имам специален тефтер, в който си записвам нещата, които трябва да правя, нещата за работа, нещата за всичко, което имам да върша през деня или през седмицата и така нататък, за да не го забравя. Разбира се, не сме свръх хора, нито аз съм свръх човек и понякога се случва да не мога да направя нещо този ден или да го изпусна в графика и така нататък. Но се старая максимално да следвам графика си, колкото и неприятен понякога да ми е той, да искам просто да отложа всичко, което имам да правя. Сядам и го правя. И го решавам. Защото когато човек има план, всичко върви много по-гладко. Друго важно нещо е да можем да приоритизираме задачите си. Поне аз още предишния ден или вечерта си правя план за следващия ден, за да знам кое как да протече и да мога по-лесно и по-бързо да свърша с задачките си. Едно нещо, което на мен страшно много ми помага в последно време и научих наскоро, е една таблица. Таблицата се казва таблицата на Кови и изглежда ето така. Може би ще сложа снимка тук, за да можете да я видите. Това е една система за приоритизиране на задачите по важност и по спешност. Например, нещата, които са с най-голям приоритет и са спешни, са на първо място и след това нататък подреждаме останалите неща. Ще сложа по-подробна снимка, за да можете да разберете какво имам предвид. Но това са едни 4 квадранта, като в тях, нали, в първи и втори квадрант седят най-важните и най-спешните неща. И след това по-накрая са тези, които нито са спешни, нито са важни и те остават накрая, на последно място. Ако си стигнал до тук, благодаря ти от сърце. Надявам се видеото ми да ти е харесало и да ти е помогнало по някакъв начин. Разпределянето на време за мен е умение, което всеки от нас трябва да може да развие и което ни позволява да достигаме до повече, без да се претоварваме. Ако имаш някакъв трик или техника, която ти помага да разпределяш времето си по-добре, сподели я. Сподели я,
за да мога аз също да науча нещо и всеки, който гледа това, да научи нещо друго. Има коментари долу, така че споделяйте. Отново ти благодаря. Абонирай се за моят дневник. И до следващия епизод.